Напрежение сред управляващите заради дерогацията на санкциите върху руския петрол у нас. ГЕРБ и ДПС напуснаха по-рано срещата в Министерския съвет на тази тема. Заседанието беше обявено като разширен вариант на съвета по сигурността към премиера. В крайна сметка беше потвърдена датата 15 март като най-вероятна за край на облекченията за България. Още по тази тема сега от Добромир Николов. Добър ден! Добър ден. Политическите партии и службите бяха тук, но накрая решение какво да се прави с дерогацията и кога да приключи тя не беше взето. Премиерът Николай Денков слезе и представи изводите от срещата, като той в доклада, който ни представи, се препоръчва, че дерогацията може да бъде отменена най-рано през март до година. Това ще се направи в такъв случай, за да няма проблеми с недостиг на горива и изобщо на суровини. Преди това пък се стигна и до напрежение. ГЕРБ си тръгнаха, след тях ДПС също напуснаха заседанието, което продължи близо 3 часа, без в крайна сметка да има дата, кога трябва да бъде прекратена дерогацията. Стана ясно, че Лукойл е имал готовност още вчера да премине към изцяло неруски петрол, но след заседанието на енергийната комисия това рязко се е променило. Това, което заявих от ПП, че си отстояват сроковете за март, което значи, че новата коалиция ще се роди от Възраждане, БСП и ПП. Коалицията Путин е факт. Чудовищна далавера. Българските граждани бяха изцяло ощетени от тази дерогация, а престъпният руски режим се обогати. Срок, който е теоретично минимален срок, може да бъде потенциално 1 март. Всичко преди 1 март носи реален риск според министрите, службите и постоянния представител за повишаване на цените на българския пазар и несигурност на доставките. Минималните срокове за поетапно премахване на дерогацията са: след 31 декември 2023 година не повече от вносен 50% руски нефт. След 31 януари 2024 година не повече от вносен 25% руски нефт. От 1 март 2024 година изцяло не руски нефт. Ако някой търси политически изяви, един от начините да си тръгне е ядосан от тази среща.